И здравейте хора, аз съм Боби Бурята Беги и днес ще ви покажа как можем да си направим хак почти на всички игри на света. И да започваме. Първото приложение, което прави хака на игрите е AndroZip. Повечето от вас сигурно го знаят. Ето AndroZip. И сега го инсталирате. Да, ето. И докато чакаме, влизате в Google и тук пишете Android с две ета, иначе пък и с едно да е, пак ще стане. И да, вече си избрали някоя игра и например Subway Surf. Сега да я напишем. Тя няма да излезе, защото не я знам как се пише по-точно и не вярвам да излезе, но тук я има и ето сега ще... ето е. Ето. Да, хора, би трябвало да чакам май 20 минути. Не. Извинете ме, но вече става не знам колко дена, но съм болен. О, да, малко ще е. И да, като ви се изтегли и да, не вярвам на вас да ви е много интересно. Затова ще спра клипа на пауза и ще се върна, когато се е изтегляла играта. До после. И здравейте хора отново. Така, вече ми се е изтегляла играта и като ви се изтегли играта, влизате в AndroZip. И сега влизаме, да. И тук би трябвало да ви изпише Download. Натискате Download. И ето е Subway Surf. Така. Натискате направо Install. Ето така. Така. И сега ще изчакаме да се изтегли. Докато какво? Така. Сега ще поизчакам малко. Да. И хора, според мене, като покаже ето това, мисля, че играта е с хак. Аз почти всички игри ги правя оттам с хак. Да, ето сега ще видите хора. Да не помислите, че това е лъжа или не е истина. Сега ще поизчакам малко. Ето. Трябва да го намаля малко, че... Ето хора, сега ще видите.
Ето хора, сега ще видите колко пари имам. И ето хора, можете да си купувате герои, ето. Ето хора. И якото е, че никога не ви свършват парите. Ето, с този как колко повече герои имате. И да, може да се забавлявате. Ето, вижте, даже един ми е отключен. И те са ми отключени. Ето, вижте. Ето, хора. Вижте, не ми свършват парите. Сега ще ви покажа и ключовете, че не ми свършват. Хора, трябва да смена рекорда, за това, че ето сега. Ето сега. Хора, не стана. Ама ако ви е харесало това видеото, харесайте го и чао чао!